Добър ден, започва обедната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Боряна Цветкова. 740 лева повече за увеличаване на доходите са заложени в проектобюджета за следващата година. Това съобщи и председателят на бюджетната комисия в парламента Менда Стоянова. С повече подробности по темата включваме Християна Стефанова. Добър ден, Хриси! Добър ден. Точно така. Повече средства ще бъдат отделени за увеличение на доходите в бюджетната рамка за до година, като основно секторите, в които ще бъде увеличена заплатата, са секторите сигурност, образование и здравеопазване. Председателят на бюджетната комисия Менда Стоянова изтъкна още, че за първи път има такова рязко увеличение на минималната работна заплата, която от до година скача от 460 на 510 лева. Предлагам обаче да чуете повече от това, което каза Менда Стоянова. В приоритетните сектори, които са обявени в предизборната програма на ГЕРБ и в програмата на правителството. Сектор образование, сектор сигурност и сектор социално. В сектор образование се предвиждат около 330 милиона допълнително за увеличение на заплатите, поредното увеличение на заплатите на учителите. Искам ясно да кажа обаче, че тези заплати няма да бъдат увеличени с един и същи процент, ще има оценка и всеки ще получи това, което по оценка трябва да бъде неговата заплата. По отношение на сектор сигурност, следващия приоритет, освен увеличение на заплати, там има и доста сериозни суми за обновяване на техниката, най-вече в армията. В социалния сектор имаме над 1 милиард допълнителни от сравнено с тази година разходи, които са насочени към пенсии, към здравеопазване и към социални услуги и социално подпомагане. Двама народни представители положиха клетва пред Народното събрание днес. Това са Евгений Будинов и Иван Вълков, които заемат местата на подалят оставка Антон Тодоров и Диана Йорданова, която стана заместник-председател на Комисията по финансов надзор. Предлагам да видите обаче повече за това как възприема новата си роля актьорът Евгений Будинов. С тези решения... Чувствам се страхотно, не знам, вълнуващо ми е. До сега не съм изпитвал такъв тип вълнение. Все пак на сцената и в киното е по-различно. Приоритетите са ми в сферата на културата и на изкуствата. И смятам, че там мога да бъда най-полезен. В България, както знаете, и учители, и въобще тези, които се грижат и за децата, са в малко неизгодна позиция и се надявам това да се промени и да стане по-добре. Работната седмица на депутатите вече е приключи. Другата седмица те ще се върнат още във вторник, когато е насрочено извънредно заседание на парламента, което ще започне точно в 14 часа. В него ще се разглеждат промените в Гражданския процесуален кодекс, предложени от Корнелия Нинова и група народни представители. Благодаря ти, Християна Стефанова, на живо от Народното събрание. Предвидените от кабинета 750 милиона лева за увеличение на заплатите в бюджетната сфера са сериозно перо в бюджета и със сигурност ще се усетят от работещите, коментира Христина Христова, съветник по социалните въпроси към Министерски съвет и бивш социален министър. Друга добра новина е увеличеният праг за получаване на майчински от 400 на 450 лева. Предвидени са и нови мерки за контрол върху изразходването на детските надбавки. Планираното увеличение на заплатите в бюджетната сфера със средно 10% от 2018 година е много добра новина. За съжаление, има области, в които ръстът трябва да е по-сериозен. Мнението е на Христина Христова, съветник по социалните въпроси към Министерски съвет и бивш социален министър. И аз много съм чувствителна към заплащането на социалните работници като държавни служители. Наистина там много изостанаха заплатите, много тежка работа имат, работят в кварталите, посещават домовете на хората, особено в областта на закрила на детето. Има много тежки казуси, които те се опитват да разрешат и там трябва наистина едно по-сериозно увеличение, защото заплатите са изостанали много. Друго предложение за промяна в бюджета за до година е да се увеличи прага на доходите, с които хората ще могат да кандидатстват за детски надбавки от 400 на 450 лева на човек на месец. Едновременно се подготвят и нови мерки за контрол, така че майчинските да се изразходват по предназначение.
Ще се разширява обхвата на даване на помощи в натура за тези недобросъвестни родители, които купуват друг вид продукти, а не дрехи, обувки, учебници и храна за децата. Работи се в тази посока много усилено, както и по и другите помощи по закона за социално подпомагане. Мисли се много усилено в тази посока и са готови доста нови решения. Според Христина Христова, работодатели и синдикати трябва да намерят общи решения както за въпроса с ръста на минималната заплата, така и за спорния клас прослужено време. Тя допълни, че сега социалният диалог е почти спрял, което не се отразява добре на държавата като цяло. Със 110 гласа за и 37 въздържал се, депутатите приеха на първо четене промени в закона за съдебната власт. Те предвиждат годишен бонус от максимум 6 заплати за магистратите и служителите, командировани в специализирания съд. С измененията се въвежда и възможността за командироване на неограничен брой магистрати от други съдилища и прокуратури, заради голямата натовареност в специализирания съд. Съюзът на съдиите изрази остра позиция срещу промените, тъй като поставят в непривилегировано положение служителите на Софийски градски съд и Софийски районен съд, които също поемат голям обем от дела. От БСП също не подкрепиха законопроекта и призоваха за промени между първо и второ четене. Той беше внесен от 7 народни представители от ГЕРБ, Обединените патриоти, ДПС и Воля. Уважаеми народни представители, се касае действително от една страна за мотивация на тези магистрати, но от друга страна се касае за демотивация на други магистрати. Защото ако критерият е натовареност на магистрата, всички знаете каква е натовареността, да речем, в Софийския районен съд, в Софийски градски съд, прокуратурата също. Това ще демотивира от тези магистрати. На трето място, мисля, че тук ще се получи една вътрешна конкуренция между тези магистрати в специализираната прокуратура и съд, което ще доведе до едни неясни последици, до едно бързане. Не дай си Боже, част от критериите да бъдат и осъдителни присъди, това е много, изключително много опасно. Ако командироваме наказателен съдия, той в един момент ще се окаже двойно натоварен. Той ще трябва да продължи всичките дела, които е водил на основното си работно място, и към този обем дела да прибави още един обем дела. Това допълнително възнаграждение не става на глава, на калпак, а то става по правила за индивидуална оценка, които следва да приеме и да прилага Висшия съдебен съвет. Но, уважаеми колеги, по този въпрос, след като има дебат, и за да няма ревност и вътрешно противопоставяне в рамките на съдебната система, нека да използваме времето между първо и второ четене и да предложим най-доброто решение по отношение на въпроса за едно такова, няма да го наричам стимул. Това си е обезщетение за двойна работа. Темата за сигурността на Западните Балкани и европейската перспектива на страните от региона е в фокуса на разговорите на министър-председателят Бойко Борисов и членове на правителството с генералния секретар на Европейската комисия Александър Италианер и началника на кабинета на председателя на Европейската комисия Мартин Селмайер. Представители на комисията са на двудневно работно посещение в София. На среща в Министерския съвет днес премиерът запозна делегацията от Европейската комисия с напредъка по подготовката на страната ни във връзка с предстоящото председателство на Съвета на Европейския съюз и със срещите на най-високо ниво, предвидени в календара на форума. Сред тях е и срещата на върха, посветена на Западните Балкани. Планирано е тя да се проведе в София през месец май 2018 година. Инициативата е продължение на дискусията за необходимостта от силен ангажимент на Европейския съюз към региона. Срещата се очаква да бъде председателствана лично от председателя на Европейския съвет Доналд Туск и на нея да присъстват държавните глави или правителствените ръководители на всички страни членки на Евросъюза. Министър-председателят изтъкна, че девизът на председателството Съединението прави силата е израз на волята на България да работи за сближаването, разбирателството и повишаването на конкурентоспособността и стабилността на европейските страни.
Албанският парламент одобри поправките към закона за защита на малцинствата, с които признава официално българското малцинство в страната. Става въпрос за около 50 000 души, които живеят в Преспа, Голубърдо и Гора. В първоначалния вариант на закона бяха включени 8 малцинствени групи, но не и българското. Това предизвика реакция от страна на българското правителство. В края на септември премиерът Борисов проведе разговор с албанския си колега Еди Рама, в който настоя да бъдат гарантирани правата на българското малцинство. А албанският министър-председател пое ангажимент за това. Реакция имаше и от страна на Европейския парламент с призив да бъде призната българската етническа принадлежност на живеещите в Преспа, Голубърдо и Гора. По-късно албанският посланник Кириако Курета обеща подкрепа за българското малцинство, а във вторник правната комисия на албанския парламент одобри поправката, с която към останалите малцинства в страната беше включено и българското. Това предизвика недоволството на партията Македонски алианс за европейска интеграция, която настоява, че населението в Преспа, Голубърдо и Гора са македонци, а българско малцинство в Албания не съществува. В крайна сметка обаче късно вечерта в четвъртък парламентът на страната одобри текста, признаващ съществуването на българска малцинствена група. Президентът Румен Радев декларира подкрепата си за Южния газов коридор, където Азербайджан играе ключова роля. По думите му, този проект ще допринесе за диверсификация на енергийните източници за Източна и Централна Европа. Това заяви държавният глава в началото на разговора си с президента на Азербайджан Илхам Алиев по време на двудневното му официално посещение в Баку. От 1 януари до година ще бъде открита и директна самолетна връзка София-Баку. Радев подчерта, че е важно да има директна въздушна линия между София и Баку, защото това ще допринесе за развитието на отношенията на двете държави на всички нива. Двамата президенти виждат възможности за сътрудничество в областта на енергетиката, транспорта, туризма, селското стопанство, културата и образованието. Турски войници са навлезли в сирийската провинция Идлиб. Това е станало късно вечерта в четвъртък, съобщи Reuters. Преди седмица президентът на Турция Реджеп Ердоган заяви, че Анкара започва мащабна военна операция в сътрудничество с бунтовниците от свободната сирийска армия за споразумението, което договори с Русия и Иран за намаляване на насилието в Идлиб. Турски военни от специалните части, дислоцирани край границата с Сирия, навлязоха в Идлиб. Конвоят наброява 30 бронирани автомобила и около 80 турски командоси. Това предаде агенция Reuters, като се позова на двама бунтовници и един очевидец. Войниците се насочиха към хълма Шейх Баракат, откъдето има поглед към цялата северо-западна част, държана от бунтовниците. Конвоят е бил ескортиран от джихадистки представители на бившия фронт Ал-Нусра. Съпровождането на турските части се тълкува като знак, че едва ли ще се стигне до директен сблъсък между джихадисти и турската армия. По думите на високопоставен представител на армията се предвижда друга група от 40 командоси да се прехвърли на сирийска територия още тази нощ. Само преди седмица турският президент Реджеп Тайип Ердоган заяви, че страната ще приложи споразумението, което договори с Русия и Иран за намаляване на насилието в Идлиб. Анкара действа в сътрудничество с бунтовниците от свободната сирийска армия. Ердоган отбеляза, че ако Турция не предприеме действия и по-специална мащабна операция, бомбите ще ли да паднат в нейните градове. Съгласно договореностите, постигнати на преговорите в Астана относно създаването на зона за премахване на ескалацията в провинция Идлиб, турските въоръжени сили, като една от страните гарант, започнаха разузнавателна операция на 8 октомври, за да създадат наблюдателни пунктове, съобщи Ердоган. Идлиб се намира на около 45 км от турско-сирийската граница. 50 цивилни загинаха при атака на Ислямска държава в североизточната част на Сирия, предаде Reuters. Агенцията се позовава на базираната в Лондон Сирийска обсерватория за човешки права. Това е поредното кърваво нападение на терористите в раздираната от конфликти държава. Десетки мирни жители бяха убити или ранени при терористична атака на бойци от групировката Ислямска държава в североизточната част на Сирия. Сред загиналите има много жени и деца. Нападението е било извършено с коли-бомби в близост до провинциите Дейр-ез-Зор и Хасака. Атакувани са бежанци и бойци от кюрдски милиции. Информацията е на базираната в Лондон Сирийска обсерватория за човешки права, цитирана от Reuters. Агенцията предава за най-малко 50 загинали.
Само ден преди кървавия атентат, три камикадзета се взривиха близо до централата на полицията в столицата Дамаск. При атаката отново загинаха десетки. Нападателите се опитали да штурмуват командния център на полицията и влезли в сблъсък с охраната, след което се самовзривили на входа. Полицаите блокирали третия нападател зад сградата, където той се самовзривил на улицата. На 2 октомври отново Ислямска държава удари полицейски участък в южния квартал Мидан. Според джихадистите, трима техни бойци, въоръжени с огнестрелни оръжия, гранати и експлозиви, са ударили участъка. Повече от 330 000 души загинаха в Сирия от започването на конфликта в страната през марта 2011 година с антиправителствени протести и част от арабската пролет. Терористите от Ислямска държава продължават да контролират части от територията на Северна Сирия, особено онези богати на петрол. Ислямистите държат контрола на около 80% от добивните установки в богатата на черно-злато североизточна провинция Дейр-ез-Зор. Референдумът в Каталуния е смесица от романтичния купнеша за независимост и голяма доза манипулация от страна на управляващите политици в областта. Това коментира в студиото на Европа сутрин председателят на Европейския институт за стратегии и анализи Бранимир Ботев. Според него големият проблем на лидера на областта Карлес Пучдемон е, че не е успял да обясни какво ще е бъдещето на Каталуния, дори на жителите й, и е предизвикал много сериозна криза в испанското общество. Случилото се в Каталуния е опит на финансовия елит на областта да се възползва от романтичната нагласа на обществеността, за да си осигури и политическа независимост. Така коментира референдума председателят на Европейския институт за стратегии и анализи Бранимир Ботев. Според него действията на испанското правителство са очаквани. Това, което направи испанското правителство в лицето на министър-председателя Мариано Рахой, е да го попита всъщност какво той е направил с това, което е прочел в каталунския парламент, обявил ли е или не е обявил, защото в зависимост от това ще се задейства и съответният член на Конституцията, който трябва да суспендира автономията на Каталуния. Те разполагат с една много голяма автономия. Тоест, ние сме в началото на процедурата, която в момента топката е, да кажем така, в полето на Карлес Пучдемон, който трябва да изясни един път пред хората, които подведе, втори път пред собствените си избиратели и на трето място пред народа на Испания, какво точно той направи. На случилото се в Каталуния трябва да се гледа и в общоевропейски план, допълни Ботев. Тази свобода, претендирана по този начин, може да се окаже началото на събаряне на доминото в Европа. И когато ние говорим за претенции на определена сепаратистка партия в Каталуния, нека да не забравяме, че в историята на Каталуния графство Барселона, на което те уповават своята историческа памет и своите претенции, всъщност заема голяма част от територията на самата Франция. Според Бранимир Ботев, все още е рано да се правят прогнози за развитието на ситуацията около Каталуния и дали властите в областта ще поискат повече права, както е в Баския, или ще се откажат от резултата от референдума. Лидерите на страните членки на Европейския съюз от Източна Европа ще настояват за еднакви стандарти при храните. На форум в Братислава политиците ще призоват за равно качество и премахването на така нареченото второ качество при хранителните продукти. България ще бъде представена от омбудсмана Майя Манолова. Еднакво качество на храните, напитките и козметичните продукти в Източна и Западна Европа. За това ще лобират лидери на страните от изтока по време на форум на високо равнище в Братислава. Страните от Вишеградската четворка, Словакия, Полша, Унгария и Чехия многократно призовават европейските институции за уеднаквяване на стандартите при производството. Редица проучвания през последните години доказаха, че гражданите на Чехия и Германия, например, получават един и същи продукт с различно качество. Разликата се дължи на факта, че на Югоизток компаниите използват евтини материали. На срещата в Братислава, България ще бъде представена от омбудсмана Майя Манолова. Тя вече обяви твърдо, че ще се бори за еднакви стандарти на храните в Европейския съюз. Ще настоявам за нова европейска директива за производството и търговията на храни, която да забранява предлагането на храни от един и същи бранд с различно качество. Ако това не се случи, Манолова ще инициира референдум с 1 милион подписа от няколко европейски държави. Става дума за печалби на трансграничните компании относно двойните стандарти при храните, понеже цените у нас и на Запад са еднакви, а при нас става дума за храни с по-евтини съставки. Това трябва да спре, допълни Манолова.
В края на септември Европейската комисия обяви, че отделя 2 милиона евро за допълнителни изследвания и изготвяне на методология за сравнителни анализи, за да се бори с двойния стандарт при храните. Половината средства ще отидат в Европейския съвместен изследователски център за разработване на методика, с която да се подобрят сравнителните изследвания на храни. Останалата част от средствата ще отиде за допълнителни изследвания и проучвания на качеството на храните в различните държави членки. Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер подчерта, че не може да има потребители второ качество в Европа. Пожарите, които бушуват в Северна Калифорния в Съединените щати, бяха обявени за най-смъртоносните в историята на страната. Броят на жертвите е 31 и продължава да расте, предаде BBC. Властите вече предупредиха, че ситуацията се усложнява, въпреки усилията на огнеборци и доброволци да овладеят стихията. Над 8000 пожарникари са включени в операцията. Стотици хора са в неизвестност, а над 3500 домове са напълно изпепелени. Ситуацията е изключително трудна заради нестихващите силни ветрове, които допълнително разпалват огъня. Гъстият дим от пожарите замърсява околната среда и въздуха, а органите на реда предупредиха хората да не излизат, за да избегнат вдишване на отровни частици. Димът е достигнал дори до град Сан-Франциско, който е на около 70 км от огнищата. Унищожени са 69 000 хектара горски масиви. Борбата с бедствието продължава, като прогнозите са за още по-силен вятър през уикенда, който да влоши ситуацията в Калифорния. Скандалът с холивудския продуцент Харви Уайнстин се разраства. Британската и американската полиция започват разследвания по обвиненията в сексуален тормоз от страна на магната. Близо 10 актриси вече излязоха пред медиите и заявиха, че са били принуждавани към физически контакт от продуцента. Сред тормозените жени са Джейн Фонда, Гвинет Полтроу и Анджелина Джоли. Британската и американската полиция започват разследвания по обвиненията в сексуален тормоз от страна на магната Харви Уайнстин. Органите на реда в Великобритания ще разгледат случаи, датиращи от 80-те години на миналия век. Нью-Йоркското полицейско управление пък ще разследва обвинения от 2004 година. Близо 10 актриси вече излязоха пред медиите и заявиха, че са били принуждавани към физически контакт от продуцента. Сред тормозаните жени са Джейн Фонда, Гвинет Полтроу и Анджелина Джоли. Британската звезда Ема Томпсън повдигна завесата и намекна, че подобно поведение не е нещо ново за Холивуд. Знаете ли, този мъж е на върха на един айсберг. Не мога да го опиша като секс маняка, като хищник. Различно е. Уайнстин отрича да е насилвал жените. Те искали да бъдат с него по собствена воля. Киноиндустрията вече реагира остро на скандала, като Уайнстин беше изключен от комитета на наградите BAFTA. Предстоят разговори за членството му в Академията за телевизионни изкуства, която раздава наградите Оскар. Бившият собственик на компаниите Miramax и Уайнстин, създали стотици хитови продукции, взе решение да постъпи в център за лечение. Първоначално беше съобщено, че продуцентът ще замине на лечение в Швейцария, но по-късно стана ясно, че Уайнстин е променил плановете си и постъпва в центъра за рехабилитация Медоуз в Аризона, където да лекува сексуалната си зависимост. Григор Димитров загуби с 4-6, 7-6, 3-6 от Рафаел Надал на четвъртфиналите от тенис турнира в китайския град Шанхай. Българинът допусна едва 2 проби в мача, но те се оказаха достатъчни за третото поражение на Григор Димитров в третия му мач с испанеца през тази година. Това бяха по-важните новини от деня до този час. Сега следва прогнозата за времето. Хубав следобед!